Новото се спосветува нас малко след 8 сутринта. Три парламентарни комисии заседават днес. Временната комисия за ревизия на разходваните средства от Министерския съвет и дружества с над 50% държавно участие ще разгледа получените документи от определените предприятия в стартовия списък. В него са включени 6 държавни горски дружества, сделките на Софийската стокова борса с предприятията с повече от 50% държавно участие, проекта Турски поток и Българ Трансгаз, както и Българската банка за развитие. Изборният кодекс влиза на второ четене в правната комисия. Депутатите ще обсъждат проекта, внесен от Ива Митева от Има такъв народ, който беше прият в пленарна зала сред 6 предложения за изменение на този закон. Друг важен за страната ни проект ще се разглежда от Комисията по бюджет и финанси, Националният план за възстановяване и устойчивост. Припомняме, че той трябва да бъде представен пред Европейската комисия до края на месец април. Напрежение и опашки на лични лекари пред столичното РЗИ заради ваксини. В социалните мрежи бяха разпространени и кадри от разправи между чакащите. Пред Българската национална телевизия доктор Станислава Крайсалска, практикуваща в квартал Гео Милев, обясни, че проблемът не е в разпределението на ваксините между лекарите, а в начина, по който това се случва. Според председателят на Сдружението на личните лекари в София, доктор Георги Миндов, в случая има и неравнопоставеност между лечебните заведения. Това не е заради получаването, а заради начина на получаване на ваксини, защото се оказва, че само общо практикуващите лекари в София нямат организация часове, за които да получат тези ваксини. От вчера са започнали да връщат сутринта колеги и са и казали да дойдат след 1:30. От 1:30 започва раздаването на ваксините за общо практикуващите лекари и след един дълъг ден на първа смяна оставяме всички престилките и отиваме да се наредиме за заветните два фалкона. Някои имаха да поставят колеги втори дози, с това число и аз. Чакаме от 1:30 до към 4:00 нещо, при което пристига една служебна кола на Военно-медицинска академия. И съвсем необезпокоявано младия господин с жилетката, който се вижда хубаво на камерата, тръгва и тръгва да влиза естествено с позволението на ведомствената охрана на РЗИ. Но този път това не се получи. Няма конфликт между личните лекари и лечебните заведения, които чакаха 3 часа при това. Конфликтът възникна, когато дойде лице някакъв куриер, неизвестен за нас младеж, облечен с костюмче и пререди 3 часа опашка, хора без вода, без туалетна. Това са, освен че са лекари, това са и лечебни заведения и за тях не съдат лекари, съдат хора, които чакат за ваксини. На този фон почти 11 000 са поставените дози ваксини за последното денонощие, а с втора доза вече са близо 170 000 души. Още една ваксина започва да се прилага в България, тази на Янсен. Тя ще се прилага в туристическия бранш и няма да има ограничения за поставането, и обясни главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Ваксината на Модерна няма да се използва за момента от личните лекари, защото все още е в много малки количества, но ще бъде достъпна през месец май. В зелените коридори, планирани за празниците, ще предлагат ваксините на Pfizer и AstraZeneca. Вакцинационните центрове ще работят от 30 април до 9 май в общо 26 вакцинационни пункта в страната. Часовете за вакцинация, запазени в електронната система, обаче няма да важат и трябва да се презапишат. Междувременно, новите случаи на COVID-19 в страната за последното денонощие са 1759. Направените тестове са малко над 14 000, така за последното денонощие положителните проби се увеличават като процент почти до 13 на 100. Излекуваните продължават да са повече от новите регистрирани случаи 4100 души. Броят на починалите след усложнение на коронавирус обаче също е висок – 194 души. Хоспитализирани за последното денонощие са малко над 7600, като в интензивни отделения са 724 души.
Румъния облегчава мерките за Великден. В Страстната седмица заведенията ще работят до 21 часа, но вътрешните зали остават затворени. Работното време на магазините също се удължава. Отварят и спортните зали. В страната продължава да действа вечерен час, но ще бъде отменен за нощта на Възкресение. За да ограничи разпространението на COVID-19, Турция затяга мерките. Строгите ограничения влизат в сила от четвъртък и ще действат 3 седмици. За пътуване между градовете ще е необходимо разрешение. Учениците минават на онлайн обучение. Детските градини затварят, много институции преминават на дистанционна работа. През изминалото денонощие в Турция бяха регистрирани над 37 000 заразени и 353 починали. Настъпи първата за годината суперлуна. В България, в районите, където няма облачност, небесното явление можеше да се наблюдава в 6 часа и 31 минути. В много страни по света заснеха внушителната луна. От нас я нарекоха розова, защото сега е сезона, в който цъфти американския розов флокс. Тази година ще има още една суперлуна. Тя ще е на 26 май. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия точно в 9. Останете с утрешния блок и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Владимир Ковачев.